Здравейте, хора, аз съм Андет и иска играеме Вейн. Играем, нали, дуо кю с Джингала, който е в разговора. И... Махни. И ми... Да, и... Да. Та, аз съм Вейн и не мога да играя Вейн, но... И ми... Думи немам. Бърза човека е. Та, 100% аз ще оверфидна, ама иначе. Всяка игра става тей. И съм много слаб, ама как така. Прав си. Да, тук е нещо. Какво съм? Не. Да. Тук е малко тъпото фармене, дете има фармия. Е, тъпе ми се порт умря. Аз ко ти кажа, сумата нищо няма прати. Съм просто на тъпе се порт. Втора минута сме. What the fuck, но съм слабо. Ако продължаваш всички тия дух, няма да разберем. Аз какво съм направил? Еми, омага на Илза сапота, омага, омага. Е, ама аз не съм и го написал, така ще тя да го разбере. Ето гледай, брат. А, тя хила е. А, тук ти става. Вероятно. Те е по-добре вече. Мен нищо ми се логна FPS-а, който не знам що става. Той не пиде. Какво ударил се на 1.5 още, вау? Това нещо не съм го очаквал. Най-накрая някой ударил с който е от моите едани. Това е невъзможно да се 0.5. Да. Дей, да не мога взема. Аре бе! Ооо, много съм бър. Ооо, много съм бър. Ооо, бах добре да съм, я по-бързвам. Аре съм удари го, бе. Добре, че сте. Ко ти как, брат, аз ще фидни са, да, what? Добре, бе. Окей. Не, аз предиквам, както знаеш кой прави, че 17-та минута дарил се от 2-1, ще 2-7, 100%. Предикнато е. Предикнато е. Не е по-слаб от тебе. Оооо, ааа, затапки втори клас, йей! Какво правиш тук, бе? Съм те викал. И аз какво аз съм те питал. Маш прав. Зам. Добър. Кейла какво ще ни умрява, човек? Смисъл, тая Кейл, ако до 10-та минута не умре, мисля, че би ми играта, смисъл. Обиквенно Кейла, ако не е Warfeed, не е добре. Защото аз не съм виждал кил от моята, която да не е 0.5-5-та минута. Аз не съм бил 0.5. Ти не си играл кил. Играл съм. Не си играл кил на ранкет последните 2 години. На ранкет? Не. Е, тук е нещо... Скриптовете нещо лагят тук. Нещо не ми се получава. Аз 2 години играя лего. Само ли? Да. Пак съм по-добър. Са. Това съм най-слабия човек, мисъл, нормално. Това е така, да? Е, какво ти казах, човек, мисъл? Какво ти казах, кой е предикнато? Сега ще умре още 5 пъти, защото сте огънкнати, да, и това е. Кой? Ги би? Как ги би, бе? Мисъл, 9 след 5 минути. Не, ай, не след 5, след 10 минути. 2-7. Предикнато. Аз тук не знам какво правя, мисля, някакъв спе разсигане да съм в момента. Защо подявах тези тражни рейни ранки? Нищо. Без това в момента не ми пука, но... Мисля. Да вляда в капана... Не, няма, няма. Бо не мога фарме. Но съм слаб. Е, тук ще не го направя. Okay. Им, майка му е за саппорт, нищо не правя. А, какво? Аре, Рито, мой брат, беше ли сега? Тук не ставате.
Ими. Утешно ми да, Кейла са фидва и нов си игра, тя също не прави. Съгласен? Но как? Чувка ли зи... А да, ти зи Кейла тук. Абе, мой? А, виж ме къде съм? Те телепорт нямаш ли? Да, и те. Ими. Аз защо нямам блок? Ретард. Нищо в фаш пак става. Как не можеш гълз, бе? Като беше той, бе. Добре, рип. Не е рип, Кейла. Не, рип е, защото... Чек, FPS-а ми е лъкък на 120, а не мога игра. Какво... Кейла не фидва! Брат, какъв е този отбор, бе? Ще мога да победя от една седмица на една края. От една седмица. Ими, мога да се кажа от една седмица. Остана, бе. Да, ти го къса, защото е пълен много умник. Дарав се да ни отна като е на фу... Да. Е, какво е бий демидж? Аз почти имам ут и това означава, че ако тази вземи ута, ги взем. Аре, правим те на мана много. Трябва да са бакни сега. Да, те ще са бакни. Аз ще мога направя. Може и да може. Да, да, бак от са... Това начава, че аз съм махал. А не, лак, не съм махал. Точно. Това няма да имам на нас. Но аз съм, че нямаш на нас. Какво е? Е, сонът, добре, значи сонът ма кефи, брат, някакво, но схилва такова яко. Откъде мога си пусна музичка, че си... Нещо ми зацепи. Да си пусна малко музичка от сонът. Докато сита, че има диджей сонът. Какво става, мое? За какво те е, бе? Защо ти има под мен? Що ти? Има в джунгата. Що си най-добра джунгъл? След ония и ония. Не, бе. Знаеш за кой говоря. Другия. Не, тука има лард мой. Минко. На сурата. По-скоро е него ко. А, той не ме е взимал джунгата. Пред 2 минути той ме е взимал джунгата. Преди 5 секунди. А, Кейла идва. Добре, аз умрях. Ниче не съм. Идвам. Каре латка, бе? Не, бе! What the fuck? Да съм върна. Аз съм махал. Е, да направим нещо. В смисъл, скочи. Оо, перфектно. Най-добрия план. Не, той нищо не направи. Какво ти казах? What the fuck? Е, бахвам, не много пари. Не, нямам. Имам. Върни. Нямам уард. Аре, аре. А. Брат, бягай. Чек, бягай. Бягай, бягай, бе. Нямаш и е. Ама имаш и кю, нали? Колкото и. Имаш и уртеч. Драко на... Да. Точно тя ги бие. Не, брат. Тя ги биеш. What the fuck, в този тътър. Браво, бе. Стига фидва, бе.
Чаще всего со саппортом. Третья игра за резки. Махиска сам играл тоже. Ти. Куми такое же. Как то казах, значи смисъл обикновено просто това сирищата треска и сирищата треска просто ай просто някои игри как тая някои не знам но у меня тако сирищата what the fuck 420 421. Линията. А, мерси. Трябва ми пара убедки. Да. Ай, защо? Ей, тъй кът стани. Какво е? Нищо е, тук ще видиш после. Да, аз пак ще искам любов. Мразя ги тия капани. И тук вече мога да хитна, а не те хитна, бахте. Що и в песен ми е двойно, пара двойно. Те слапнаха ли се? Кио, ако прави топа. Да, слапнаха се. Той е Влада... да. Не хей. Влада е 0.5. Опа, на екрана се получи. Ти няма мана, тъй че в принцип нищо не мога да направиш. Тя е да имаш мана, пак нищо не мога да направиш. Окей, не излез. Също, не. Или поне да не взема айтемите. Не, майка ти да. Направи, умря ли е? Как не си умрява? Деба, това не беше на Word. Почти не беше Word, защото съм първи минут. Може ли да ги взема тогава? Дай! Ай! Окей, ти има. Ти нямаш ли да имаш? Е, по тоя. Аре, за малко. Брат, няма че да претака това да. На мен. Няма джинка, идеално. Идеално. Значи мога взимаш дракона. Бре, значи чай, кой е флашна? Той е флашна. Соната ма е флашна, че ли? Не, супер. Соната са от флашка. Писомата. Ут е на... не знам на какво. На мал. Мисля. Така... така... яко. Не ми кажа, че съм си включил стрима в момента. Добре, ма в момента гледам стрима. Идвам! Спасявам те, спасявам те. Питак съм, ама... Да, знам. Ма не става. Как е пелната те навият? Ти си слаб. Ама... Ти си пелна. Къде съм пелна, бе? Ти не набе. Не ми трябва хил да игра срещу тя. Тя е по-добре за мен. Така ще се чувствам по-сещи. Ако вземеш ключа за тя.
Fuck, predicta. What the fuck, man? Коти как, сега просто прави от 6-3, 6-10. Давай. Аз познавам само един добър дарес плеер и той в момента не е в игра. Тамас. Точно. Той Тамас. Ти нямаш дънк ма стар дарес. Мисля. Да. Сеща се за кой ти говори. Не е добър игрок. Да. Вот какво правят, виж кой е тук. Виждам го. Кой е глас? What the fuck? Ти 100% не го очаквам. Това го направя. Ма аз тук съм втория света най-добър вейн плеер. Я мат варт по-про. Не варм там. Ти там маха варт. Ти го помниш. Видях го там като умре. Какой? Дрейка ли ще правим? Дрейка сме го направили. Другия? Кой дрейк? Искам да видя колко ще крит на Кейтлин. Добре, дига. Еми, не стана много. Тъй както исках. А колко? Нещо? Не, нямам факт. Защото съм пълен дед. Защото Владимир ще ви даде... Да, за кой вера в хера. Е, казаха го, бе, момчето е умно. Мамата ще му умне. Искаш да помогна? Да, не се. Но ако искате, в смисъл. Сеща. Е, не бе, не бе, не бе. Не бе, добре, също това не мина бичак толкова. О, нуп. Просто бронз. Фак. Айде, айде. Айде, айде. Айде. Добавк. Ихи, ле. Айде, сонът умре. Но бърстан. Тя е добра, такова. Готова. Един метал. Да, ме направи метал. Дарил се там да сеща се. Това е. Дарил се да си прави там въртенията. Въртенията. Как не мога да ползвам земля? Иди два металъра. Един топ. Бе, това може би било лорд. Всякъде е лорд. Те взеха мен, което не е много добре. Взеха и колата. Взеха и тритауър. Ех, мама, взеха те, че не е много лорд. Аз се тютвам и като се тютна са... Таковам се, да. Разбра. Къде е моя демат? Хора, стана един проблем. Чай да гледа поне това. Добре, поне това е включено. Обаче станаха едни проблеми и други неща. В смисъл, просто играта ми крашна. Това са проблемите, някакви проблеми. Просто пъта игра крашна. И съм тук след около една минута. По-късно. И защо кейлих на толкова фейдната? Все отдавна там кейлих. Или е? О, за кумът ли бланга е дива? Ще има бот. Ехе, леве. Не, не, нещо така да дирам. Не, аз пак мога взима на хана. Ама, лед гейма ли аз съби ме на хана.
Значи, аз като играя Кейтлин, просто и като се оверфидна, нищо не мога да направя. А пък... Тоест нещо никой нищо мога да направя. Стига ми Светка и... Сега се притесня. Пуснах си висинка, защото тебе стои FPS-а ми е лопнат на 60 вече. А, Кейла. Трябва да спрем баковете. Скачам? Да, ланшот. И това не беше много ланшот. Аз трябва да помогна на сумата. А те. Когато стънат собствената стена. Team Halo, what's up? Тя трябва да си взима такова. Ай, взем барон. Тук барон си взема. Лилав. Взем метавър. Почакай да. И митин хили тогава. Може. Бре, Кейтлин поне в този момент юзлес. Тя мид-гейм става юзлес, лейт-гейма също юзлес, ама зависи как е. Аз поне като играя лейт-гейма, не съм свикнал точно такъв тип атакер да играя, където просто трябва да стрелям с десен бутон. Не, в смисъл, там трябва да се позиционирам някакво много по-различно, като я играя. Защото имам бахти рейнджа. Не трябва да се навирам в тях както поправя в момента. Ще тук малко си ги подредя, тъй да има такова. Да взема на QSS? Или няма смисъл от QSS? Ай, взема това. Умрем. Чакайте! Защо умря, бе? Защо умря, бе, брат? Как ще умреш, бе, човек? Бре, сега взимат безплатен барон заради тебе, в смисъл. Провали се. Или да отиде ли на мидън, аз няма мога ги убея, няма никакъв ден. Тук фармя. Но също. Както казах, не мога фармя. По-скоро не мога да смогна да отиде да фармя. Гъжа. Съна смешно. А, what the fuck? Добре, това е клонинга на Лебланка. Не знам. Лута е беше някъде тука. Тука някъде има лут. Знам, а лута някъде тука. Или там, както и прави, там новия лут, не знам. Ай, клон... Браво е! Сега се трябва да ти помагам. Е, за малко. Бре, за малко, така малко фена. Нещо. Тук не беше толкова пълзо. Лебланка е там, майте. Браво. Те мисля, че мога да се продава в момента. Няма шанс. Аз съм фиднат. Ай, всеки е фиднат. В Кейтлин е юзлес. Тъй като... Мога да е ланшот, но... Да, кой го каза? Точно всяко на обърната игра, аз просто не мисля, че да го качвам в YouTube. Не, няма как. Бре, сам мисля, че... Я бягай, ако искаш. Мисля, да му остави да взема... Да му остави да взема малко кючета нещо. А, мога напиша поне GG. Ай, GG, easy.